Здравейте! Не мога да говоря много, защото майка е тук. Добре, казвам се Марта София. Странно, защото това е моето първо видео на български език. И не съм българка. И моите родители не също са българки. Аз говоря български, защото е една много дълга история. Сам от Севилия, Андалусия, една област на Испания, и майчиният ми език е кастилянски. Ами не смятам, че испански не е една език. Различни причини от историята от Испания. Целта в това канал е да се изразявам с вас и да мога да разработя комуникационни умения. Но защо? Защото може би искам и се следващата година мога да бъде в България от някакъв начин. Имате една много хубава държава, имате да я оценявайте. И добре, за това съжалявам от моето акцент и благодаря за всичко. Надявам се, че ще можем да се видим на следващите видеи и до скоро! Стари спомени во мене сега живея. Ти убава девойко, ти убава рак.